И здравейте, аз съм Trollfire, днес ще играем Roblox High School с Митака. Това ми е втория епизод. Ето ме и мен. Седнал съм пред училището. Митака, къде си? Аз отивам към къщата. Ето ме мен. Отивам в къщата. Не, първо ще ходя да взема от клуб Ред пиене. И ще дойда. Митака, чакаме пред къщата. Аз ще ходя в клуб Ред да взема пиене. Много ясно. Преди малко свърши училището и така, последният час беше история, беше много яко. Сега ще вземем пиене. Oh, hey, welcome to the Club Red. What do you need? Аплатим. Ето, това го наричам нещо като бира. Взимам 2 бири. И така, никой няма тук да пуска музика, добре. Ще ходя към дома. Ето го дома. Това е точно за Клуб Ред. Митака, ето, Митака. Вземи Митака, виж. Митака, за теб пиенето. Вземи го. Вземи го. Митака, това за първ път влиза в тази игра, за това малко му е трудно, но ще се научи. Ще се научи. Знам, това преди пиенето. Ето сега ще ви покажа нещо. Вижте ме. Пия от бирата и гледайте какво става. Летиш. Пърдиш, пърдиш. Все едно пърдя. Вижте, хората ме гледат като някакъв. Все едно съм се насрал. Добре. О, не. Тук не искам да идвам. Да го изпием. И ще ходим да се къпем. И като го изпием, ще ходим да се къпем и ще лягаме. Да спим, защото... Оп. Да. И сега отивам към къщата. Сега да си облечем само по гащи да ходим да се изкъпем. Сега сме само по гащи. Вижте колко съм силен. Вижте ме колко съм силен, какви плочки, какви мускули само. Какво тяло. Само гладко. Ето го ми. Сега ще покажа. Първо да се изкъпа. Сега ще седнем в водата. И така. Знаеш как ще се облечеш? Там къде е човечето. Дрехите, блузата и ремов ширт. Едно ремов ширт. Голямото зелено. И готово. Блузата. Ремов ширт. И голямото зелено. И там, къде е голямото зелено? Wear cuffed. Не. Ремов ширт къде е? Натискаш ремов ширт, едно тикче трябва да е, или хиксче. После голямото зелено там. Ето готов. Какво е това тяло? О, да, и на мен така ли беше, окей. Аз искам да лягам да спа. Не, 8 часа няма да лягам да спа.
свива малко музиката, защото хора до клуб ред да видят дали някой пуска музика. Чакайте. Ето толкова. Добре. Сега да привлечем. Каква мила музичка. Само. Аз пъда това коледното. Аз пъда коледното. Да заключим къщата. Вижте мотора. О, сега това е... Малко ще покажа. Това. Нали някой пуска музика? Добре, няма музика, но ще потанцуваме малко. Аз танцувам! Купон! Купона е на 6. Няма диджей, който да пусне някаква по-хубава музика, но и тази става. Добре, сега ще прибираме. В купред няма парти. Добре. Мотора, бебе. Дай газ. Как бръмчи? Какъв мотор ще да стане? Оп. Не отключихме вратата. Сега да заключим вратата да не влиза никой. Що? Какво? Човечето натискаш бузата и едно лот. На първото, на едно, където пише името лот. Не голямото зелено. Сега ще лягам на 100. Малко трудно се ляга да спиш, защото трябва да правиш много лупинги. Ето сега легнах на земята, както виждате. Аз не мога да го обясна. Много трудно. Ето виж, аз не мога да легна. Не мога да го обясна, не знам как да ти го обясна това. Аре де! Бати! Бъга, не мога да легна. Върху масата ще спа, много умно. Още не мога да легна. Пак не мога да легна на леглото. Пак не мога да легна на леглото, добре. Ще се качи връз това да първам. Сетих се как ще стане. Ако не стане така, не знам. Ето, легнах. Легнах с главата си надолу. Вижте как легнах красиво. Каква полза само с снимка. Вижте. И че това беше от мен. Дано да ви е харесал клипът. Довиждане. Ще се видим другия път.